кремлива торта, която скоро ще бъде готова за рязане. И тогава ще прибавим охладеното киви и кремът с киви към крема с масло. Можете да го добавите, докато бъркате, малко по малко. Много плодово и вкусно. Когато се прибави към маслото, ще изгуби малко от цвета. Вече не е толкова зелено, но семките ще ви подскажат какъв плод е използван. Оберете крайчетата и продължавайте да бъркате, докато всичко се разбърка хубаво. Ако кремът е топъл, маслото ще стане по-течно и леко. Въпросът е да бъркате продължително и в определен момент, когато го погледнете, ще бъде с по-светъл цвят и ще бъде по-кремообразно. Чудесно. Това е пош с гладък накрайник. Може да използвате шпатула и да я изгладите, но е по-красиво, когато се прави по този начин. Ето го крем от киви и лайм. Хубав и гладък. Много е свеж за ядене.